На 8 ноември Българската православна църква почита памета на свети архангел Михаил. Празникът е наричан от народа Архангелов ден. Свети Михаил е един от седемте ангели, стоящи винаги пред престола на Господ. Светецът символизира тържеството на доброто, светлината и справедливостта. 8 ноември е и професионален празник на българската полиция. За добри професионални резултати на служители на областната дирекция на Мевере в Шумен бяха връчени отличия.